Здравейте, какво става, хора? Аз съм Рос. И добре дошли отново в Grounded. Между другото, открих съвсем случайно страхотен начин да избягам от земните животинки. Качвам се тук върху вратата, това е най-гениалната база и бум! Върху невероятната гъба. Тоест, ако се бия с калинка, въпреки че те по принцип летят, там в играта не знам дали летят, ще мога да се пазя от тук, което според мен е нещо много добро. Преди да започнем, естествено, ако искате да ме подкрепите, може да ползвате кодовете ми за отстъпка в ZonBG, ROS5 и ROS5TECH. Много ви благодаря, както и кодът ми за отстъпка в ArtesBG, ROS за 3% отстъпка на абсолютно всичко на сайта. И да, всъщност, викам да започваме, като имам нещо много важно да кажа за този епизод. Ще бъде изцяло едно такова приключение, защото отиваме в напълно непозната територия. Така, само да хапне тук малко моя дрисо да си хапне, а така, жалодомината. А така, само водичка трябва да намеря някъде по растенията. Та, това, което реших за този епизод е просто да разширя периметъра си. Според мен, периметъра ми трябва да е по-голям, защото към този момент какво знаем? Около мистериозната машина, където е нашата база, малко преди това, където стартира играта, и до дъба, пътя до дъба и малка част тук от фонтанчето, там езерцето. И това е, човек, нали, лабораторията, ясно. Така че днес смятам да... Смисъл, вижте, тук на запад нямаме представа какво има тук. Тук на югозапад никаква представа. Някаква червена зона има тук. Тук някакво огромно дърво има. Тук има някакви... Смисъл, всякакви такива неща, които не ги знаем. Викам днес просто да се насочим. Също знаете ли на къде ми се да се насоча? Е, това ми прича на метла, между другото, но ще се насоча точно към това дърво първоначално. Така че, според мен, така ще е по-добре, защото в миналия епизод се чудих, окей, брато, смисъл, аз хубаво, нали, ти уни бия насекомите, уни, аз съм голям бияч в тази игра, но в крайна сметка това, което трябва да направя е просто да разкрия колкото се може повече неща, за да мога да реша къде точно да си направя базата, защото иначе в противен случай си едно... Нали, ще я направя като първата. Не, че е лошо мястото да е, в смисъл по средата на картата е добре, ама като цяло, защото ето виждате, тук е по средата на картата, що годе. Сега, между другото, в миналия епизод открих нещо като... Само да видя къде беше. Ето е това, скап. Намерих бъгт, което означава, че мисля, че това е... Ето виждате, в момента всичко е много бъгнато и това променя цветовете. Това е цветовата тема. Темата на вашата... Както искате да са си нещата така в играта. Сега, първо, само искам да пина вода. Ето. И се насочвам към невероятното... Аз съм до него, всъщност. Така. Ако има още вода, ще е страхотно, между другото. А пък тези неща по карата е това. Това. И това са лазерите. А, не се чудите, нали да не скажете сега, Мороз, какви са тези неща? Но да, убеден съм, че ще се... Така, тук някой ще ме атакува. Това са едни приятели. Здравейте, приятели! Кърлижи ли сте, какви сте? Мамичката ви мръсна. А, така. Много заболя, няма що. Мале, колко сте добри. Ма много сте силни всичките. Ма много. Един one hit. Това е. Сега, само ми схвърлям. А, добре, окей. Тези неща ми трябват от тях. И в момента сме на това дърво. Интересно. Натам също. Така, сега гривната ми казва, че някъде тук може би... и там горе не трябва ли да има Roll Science. Изглежда като перфектното място. О, така. Вау, къде се качихме? Мале! Вижте, тая има нещо като... това са гъби, май. Боя! Се забравям, че съм някакъв супер малък. Мога ли да вляза в къщата? Това ще е интересно. Добре, реално тук няма нищо. Вижте. Има станция, затова ми се отвори това нещо. Но просто трябват ми рецепти, хора. Трябват ми нови неща, с които... Field Station. Чай, сега с тези не мога да ги бия с това. Не. Така, на тези им взимам фъза, което ще ми трябва. Така, аре, оправете се. Сега, натам долу има някакви работи.
Но тук определено не виждам нищо интересно. Опа! Аре, бе, колко сте, бе? Поне фъза им взимам, той е полезен, така да се каже. Така. Ей така се пие, бе, мойка. Ей така се пие, така. Ето го Field Station. А, тук обаче, а ето имаме аналайзър. Добре, тук обаче нещо ще направим. Personal Walk. Така, къде съм сега? Между другото, изглежда добро място за строеж. Изглежда доста... Не виждам врагове, някакво такова. Добре, майк. Така, сега искам да отиде е до ета, е това нещо, което е. Така, тук има много кърлежи, обаче тук има някаква глава, това Тръмп е трябва да е. Еха, не знам да не е Тръмп. Просто прилича на него, някаква екшен фигурка. И тук имаме някакво езерце. Вау, това е много яко, е, човек. Абе, много добре са го направили. Изглежда много реалистично. Оу! Я, чакай. Тук ще ми трябва лопата. Сега, само напред някъде... О, не. Тук не е добра. Не е добра зона тук, човек. Виждам паяжена. А! Само, че това паяче е доста по-малко. О, шит. Така. Добре, спайдърлингче. Така. Така. Направо настръхвам, човек, с тези паяци. Аре, бе. Значи спайдърлингчетата не са толкова опасни. То е ясно, де. Смешко! Къде отиваш, бе? А, така. Значи от тях взимаме само така файбър. Добре. Сега, какво е това нещо? А, скап. Гръдскейп. Добре, нова схема. И тука. Уху! Така, готово, хора. Давай, бийте се, така. Още. Добре, тука просто... Така и не разбира... О, шит, бро. Аз това мога ли го забера с нещо, бе, човек? Мале, видя ме. Изтръпнах, човек. Така. Тук имаме голям паяк. да се знае вече от тук нататък. Окей. Значи, тъс голямата сграда или какво е, имаме паяк. Добре. Е, тук искам да дойда сега. Просто ще гледам да разузная колко се може повече. Вау, тук е супер красиво. Доста по-открито е от мястото, където съм аз. Обаче, някакси... Така, тук... О, тук има някаква градина с различни цветя. Надявам се тук някъде да намеря dry grass chunk. Не, бе, човек. Къде ще е това растение, бе, човек? Будил ли какво е? Така, threat detected. Добре, това е просто кърлеж. Е, там горе мога да се кача. И викам всъщност да го направим. Ела тук. А, не бе, я се успокоите всички. Защо пак създавате напрежение? Все се опитва да създават напрежение. Да, дайте да се кача. О, какво е това, брат? О, не. Това не мисля, че ще е добро намерено към мен. Така, тука хора. А, чакайте. Тая пчела... А, вижте къде кацат пчелите. Ами за тях ще ми трябва лък. Не, това мисля, че ще ме атакува. Не бих рискувал, човек. Оле! Кой е това, брат? Майко, какви са тези изроди, бе, човек? Къде е това нещо? О, тук определено не е за мен. Сега, ето къде ще дойде. На мен ми е супер интересно. Не знам на вас дали ви е интересно, ама... На мен ми е много, много интересно. Какви са те... О, шит! Ото, това плюе, човек! Това плюе! О, майко! О, стига, бе.
с какво ме плюеш, бе, изрод? Така, викам сега да... Червената зона, ай ще... Близо до червената зона ще мина. Тъдъм. Я, бе, ти да не си ларва, бе. Уша! Ох, майко! Айди мри! Ларва спайк и Acid Gland! Ох, взехме някакви неща, ще ги изследвам после. Добре, това не трябваше за оня меч, дето е с отровата. Значи не трябва още една ларва. Какво има до червената зона? О, не, от тези големите. Добре, там опред... Не. Тук определено не е място, на което да бъда. Дами и господа. Роската посялтва навсякъде. И... Вау, човек! Много яко е! Какви са тези местности? Така, аре бе, нещо ново няма да ми се падне. Така, в момента съм в червената зона, между другото. Мисля, че... Изобщо не съм в безопасност тука. Така, някаква лопата. И глина. Окей, тука ще пофарме само малко, ще взема тая глина. Искал, не знам колко надалеч да навляза. И тука нещо не ми харесва, че няма живот. Така, тука има Field Station и горе. Ето го, видях го. Нещо тая зона не ми вдъхва много доверие, човек. Красива е. Виждате малко, тук на сянка е бая. Нещо не ми дъхва довери. Сато и да не е някакъв изрод. Така, боровинка. Предполагам, че е захапване това нещо. Зато ясно, че ще се еде. А, това е боровинков храст. И тук има нещо, между другото. Hedge Ascent Field Station. Така, значи тук има някакво ново място. Охо, гранула, бар, какви са тези работи, човек, за пръв път виждам подобно нещо. Така, я да видим Беричен, това сигурно ще е заядене, няма за какво друго да е просто. Така, Беричер, можем да си правим стол от боровинка, невероятно. И това дето е от ларвите, техните отровни крайници. Ларва Headmount, добре, тук трофи, като си направим по-голяма база. Field Station Note, така. И тези неща ги взимам. Предполагам, че са за храна. Смисъл, буквално можете да се разкарва... Добре, окей. Буквално може да се разхождаме навсякъде. И тук може да си фармим и храна. Даже тук си има и сок. Еприкоп пунчо. Е, тук мисля, че може да се влезе отдолу или нещо такова. Дайте да го... О, те са две, брат. О, те са три. Добре. Ще ми трябват без това нещата. Аре? Така. Всичко е под контрол, хора. Три са срещу един, обаче Роската много го играе, брат. Много го играе Роската, брат. Така, един е мъртъв, едната е мъртва. Така. Mutation Detected Barbarian. О, нова мутация, добре, чакайте само преди да продължа. Тук има супер много такива изроди, бе, човек. Така, добре, тук явно нищо друго. Спят в момента, но... Чакайте. Така, използвам си тези работи и всъщност мисля, че в тази част съм готов. В смисъл, ясно какво има тук. Големи ларви, които ги щупих от бой, между другото. Само да се знаят. Сега ще отида и тук. Между другото, знаете ли какво сетих? Представяте ли си да направят змия в тая игра? Леле... Направо ще ни щупи. Но тук също не е толкова лошо място за... Там нещо свети горе. Оле, не е лошо място ли? Какво говоря, бе, брат? Аре да изчезвам от тук, човек. Айде да не се занимавам с глупости. Перо от Гарван. Тук. Че добре, бе. Дайте да направим един маркер. Първия маркер. Ето го, първия маркер. Set custom маркер. Добре, пишем... Crow Feather, ако мога, някъде. Crow Feather, да кажем това. Чакайте малко. А! Кво става тука, брат? Кво става тука, брат?
Кво става тук, брат? Заключено. Кво стана, брат? Какви са тези звуци? Мале, открих някаква мистериозна врата, човек. Ха. Добре, чакайте. И тук ще направим маркер, може би. Светуха, човек. Чай малко ти тези неща, дето ме плюят със всъщност светулки ли, бе, брат? Агресивни ли са светулките? Няма много хелд, брат. Не, не са агресивни. От тях ще мога да се правя, може би, някакви... осветителни тела, обаче ми изглеждат силни. Така че, не знам, ако намеря някоя самичка, ще е по-добре. Ай, ще тествам, въпреки че... Не съм много убеден, брат. О, въобще, не, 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 не. Бягай, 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 бягай. Със светулки шега не бива. Със светулки... Майко, със светулки шега не бива, брато. Къде попаднах, човек? Мъртъв съм. Майко! Не мога да повярвам, че бягам от светулка. Така, какво става, пич? Трябваше тая да я заблъскам. Още един филд стейшън и чоп кен. Страхотно. Хора, мисля да приключа до тук. Още една касетка, между другото. И мисля, че разузнахме много голяма част от картата. Следващия клип може би ще се насоча на тук и на запад. Е тук. И от другата страна фонтана има нещо друго. Обаче тук на запад ще е интерес също да какво ще има. О, шит. Така, благодаря ви, че гледахте. Ще се видим вече следващия клип. Пожелайте ми успех да мога да се... прибера невредим и до следващия път. О, не върто! О, не върто! Мале, как щях да попадна в мрежата, бях мъртъв човек. До следващия път, хора. Ужас!